Искаш да инвестираш за пасивен доход, нали? Разбираемо е, това е мечтата на много хора. Но какво точно означава това? Тук ще разбереш, че има само 3 легитимни източника на дългосрочен, стабилен и предсказуем пасивен доход и всичко останало е лъжа. Лъжа, която ти е продадена добре, за да ти продадат една мечта, която не съществува. Звучи забавно, нали? Нека се потопим в темата. Първо, трябва да определим какво е пасивен доход. Това е лесната част. Това е доход, който идва при теб, без да трябва да работиш за него. Но сега идва трудната част. Могат да те засипят с различни схеми, бизнес модели и всякакви глупости, които обещават пари без усилие. За съжаление, светът не работи така. Има само 3 вида активи, които ти носят пари пасивно. Затова в тази поредица ще ги категоризирам като активи, които произвеждат пари. Това са кредит, недвижими имоти и акции. Нека направим кратък преглед, а след това ще се фокусираме върху всеки един от тях в детайли. Първо, кредитните инструменти. Това на практика означава, че даваш пари на заем на някой друг и получаваш лихва като компенсация. Това може да бъде корпорация, правителство, съседът ти или непознат чрез peer-to-peer lending. Ако даваш пари на заем на корпорация или на правителство, инструментът, който използваш, се нарича облигация. Ще разгледаме как работят облигациите по-късно. Втората опция е тази, която повечето хора разбират интуитивно, защото всеки я ползва. Недвижими имоти. Купуваш имот, някой иска да използва този имот и така ти плаща всеки месец, за да му позволиш да бъде там. Доста просто. Третата опция е инвестиране в акции. Акциите представляват бизнеси, които са публични, листвани на борсата и всеки е свободен да инвестира в тях. От Apple и Microsoft до Coca-Cola и Walmart. Това са все бизнеси, които са отворени за публични инвестиции. Те издават акции, които могат да бъдат закупени буквално с няколко долара и когато ги купиш, ставаш миниатюрен съсобственик в този бизнес. Това е. Това са единствените 3 опции за стабилен, дългосрочен пасивен доход. Така че следващия път, когато видиш реклама за курс, който те учи как да станеш афилиейт маркетолог за някой софтуер, или как да започнеш YouTube канал и да получаваш пари докато спиш и други подобни неща, спомни с това видео. Вярно е, че можеш да получиш малко пасивен доход за известно време, но това е временно. Компанията за софтуер е вероятно да фалира. YouTube може да демонетизира канала ти, а и да не го направи, трябва постоянно да качваш клипове. Клиентите, които си насочил към въпросата афилиейт програма, ще спрат да ползват продукта и така нататък. Всичко това са временни решения и са бизнеси, които активно работиш, а не инвестиции, които ти носят пасивен доход. Запомни това. Кредит, недвижими имоти, акции. Това е. А сега, нека поговорим за първия начин, по който можеш да получиш пасивен доход. Като даваш парите си на заем на други хора. Кликни на видеото на екрана ти и ще разбереш как работи кредита като инвестиция.